един от водещите фолклористи на Македония. Събрал е над 26 000 народни песни от Македония и Беломорска Тракия, над 12 000 приказки, 60 000 проклятия, благословии, закани, прокоби и клетви, над 8 000 завета на войводи и български офицери от редиците на ВМРО. Дзавел е събрал и повече от 10 000 обредни фрази, още толкова гатанки, около 400 000 поговорки и над 12 000 ругатни. През целия си живот се занимава с македонския въпрос. Кой направи тайното споразумение с сърбите? Анекса, който го направи. За поделба на Македония. Кой го направи? Нашето правителство. Българското правителство. 11-та година предварително. Да. Изключено. Но да започнем малко ВМРО какво искаше. Да. Защото ВМРО това е Македония. Да. А ВМРО не е Каракачанов. Да. Ако има някой стадо овците, може да отиде да паси. Там може, понеже има традиция, родова традиция в това отношение, ще бъде великолепен овчар. Но да не използва сълзите на Македония, парите на Македония, за да става президент на България. По-късно Чакалов, който основава една организация в Русия, в Одеса, продължава тази линия за обединяване на балканските държави. Още едно тук един момент важен. Използвам нашето старо познанство, за да имам тази смелост да ви прекъсна. Българите 1867 година предлагат на външният министър на Сърбия за създаване на едно югославянско царство. Да. Където се включат сърбите, българите и Македония да влезат вътре. След това стигаме 12-та година. Онова, което вече спомена. Да. Добре, ако това да... Не, там не споменах и най-важното. В Македония имаш една организация с българско съзнание, имаш училище с българско съзнание, имаш черквата вътре, значи, а ние тръгваме да подписваме тайни споразумения. Когато започна войната... Ние имаш ли българското правителство? Да, българското правителство, разбира се. Не народа. Да. На 5 октомври, като започва действията, македонското опълчение, което взема към 16 000 души... Войната имаш ли? Да, войната нанася много сериозен удар. И Камил, министър-председател на Турция, разбира какви ще бъдат последствията. И предлага на българското правителство да прекратят и да създадат една независима Македония. Какво казва правителството? Отхвърля. Отхвърля. Тоест,